След като се тонизирахме, вече сме в кухнята, където освен да хапнем вкусно, разбира се, ще научим и нещо много полезно. Днес мой гост тук ще бъде Самуела Вълкова, която от 8 години работи в сферата на хранителните добавки. Силно вярва в научния подход, когато говорим за грижата за здравето. Повече за това, както и за пробиотиците, разбира се, ще си поговорим с нея като част от екипа на ProLact. Самуела, здравей! Здравей, много благодаря за поканата. Много благодаря, че си тук. Много съм щастлива, че ще споделиш с нас знанията си, които си трупала в течение на времето и на опит, разбира се. Така че заповядай и сега ще започна да те разпитвам първо, преди да те обстрелям с въпроси. Обаче ще те питам какво ще ни приготвиш и защо точно това нещо. Днес ще ви приготвя моята най-обичайна закуска, всъщност. Тя включва пробиотична храна ProLact и е най-лесното нещо, което всеки може да направи, за да започне деня му с едно хубаво и здравословно ядене. Всъщност най-важното ни хранене е закуската, а много хора го пропускат, защото казват, аз нямам време. Разбирам, определено живеем в време, в което сме толкова подложени на стрес, нали, задачите са постоянни, и заради това реших днес да направя нещо много бързичко и лесно. Което е съставено от пробиотичната храна на ProLact. Кисело мляко имаме тук, малко гранола или нещо хрупкаво, може да е мюсли, може да са ядки и плодове. Аз лично, когато си правя тази закуска, каквото имам вкъщи като плод, днес сме приготвили микс от горски плодове. Моите любими, между другото. Блендираме ли цялото това нещо? Не, ще го смесим в купа. Искаш ли да ми споделиш ти с какво закусваш? Всъщност, моето първо хранене е от около обяд. Аз съм от тези, които... фастинг. Не е фастинг. По-скоро аз съм от хората, които си следвам различните периоди. Имах период, в който с отварянето на очите имах зверски глад, изпитвах просто. И тогава имах нужда от въглехидрати. Имах период, в който ставах и буквално взимах филийка хляб, обикновена бисквита, нещо, което много бързо да си хапна така. През последните 2-3 години не закусвам, защото когато го направя, автоматично енергията ми пада. Тоест аз съм много активна сутрин, тренирам, движа се, имам ред ангажименти, както всеки от нас, но не закусвам. Първото ми хранене е на обяд и обикновено след като го случа, много ме домързява. Разбирам те напълно. Не, че искам да те притеснявам, но това, което казваш, най-често са симптоми на инсулинова резистентност, т.е. на пикови изпадове на кръвната захар. Точно това четох, между другото, наскоро. Много наскоро. Има и още нещо в тази връзка. Едно от нещата, които можем сами да направим, за да управляваме инсулиновата резистентност, ако мога така да се изразя, е да закусваме. Защото ако, примерно, деня ни започне с една въглехидратна бисквитка или както в България, примерно, много често правим с баничка. Любимата, нали, мазна баничка. Това нещо изстрелва кръвната ни захар до небето. После имаме много рязък спад и всички симптоми, които ти току-що описа. На летаргия, на липса на енергия. Не случайно, нали, избрах точно тази закуска, не само защото е бърза и лесна, ами защото в нея можем да включим почти всичко, нали, от което имаме нужда сутрин. Имаме кисело мляко. Днес сме избрали с една идея по-висока масленост. Към него добавяме 5 мерителни лъжички пробиотична храна. С теб малко по-късно ще си поговорим по-подробно за пробиотиците. Но държа само тук да вметна, че пробиотичната храна е с изключително балансиран хранителен състав. Тоест, тя е наситена с огромно количество аминокиселини и пептиди, както има мазнини и, разбира се, пробиотичните бактерии. Разбъркваме пробиотичната храна в киселото мляко и към нея ще си добавим, нали, както казахме, вече имаме протеина от млякото, пробиотичната храна ProLact с всички необходими аминокиселини и пептиди в нея. И към нея добавяме и малко въглехидрат, който ще дойде от плодовете и от гранолата. Пак казвам, можем да си добавим примерно ядка, която ще ни даде още мазнини и ще направи още по-балансирано храненето ни. Аз исках да те попитам, всеки един човек ли има нужда от пробиотици? Сигурни ли сме, че нямаме достатъчно в тялото си и винаги ли трябва да ги набавяме допълнително? Пробиотиката е храна. Дали ние
какво представлява всъщност пробиотика? Това е жива бактерия. Думата идва от старогръцки про, био, за живота означава в буквален превод. И бидейки жива бактерия, тя се съдържа в различни ферментирали храни. Например, в киселото мляко, традиционното българско кисело мляко, в киселото зеле, в кимчи, в комбуча. Най-различни храни са богати на пробиотици. Сега, в днешно време, за голямо нещастие, хората нямаме този достъп до ферментирали храни, които са имали нашите баби и дядовци. И поради тази причина, ако не можем да си набавяме полезните бактерии, които са ни необходими само чрез храната, ни трябва допълнителен прием на пробиотик. Ако един човек, който аз знам, че приема много голямо количество ферментирали храни, ми зададе този въпрос, аз ще му кажа не, ти си ги набавяш. Но ако рядко с днешно време изключително. Човек. Аз съм го забелязала най-вече при хора, които професионално се занимават с хранене. Нали, с хранене или с грижа за здравето под една или друга форма. За всички останали хора, адекватният прием на пробиотични бактерии е много важен. Аз се сещам да ти споделя нещо друго, което е, може би много често ме питат, трябва ли да правим почивка от пробиотика? Отговорът е не. Както казах, това е храна. Дали тази храна ще бъде под формата на хранителна добавка или тази храна ще бъде под формата на кисело мляко, то пак е храна. Нашата чревна флора се променя напълно на всеки 2 седмици. Тоест, от нашите избори и от начина, по който живеем днес, от това, с което се храним, от това зависи как точно, каква ще бъде чревната ни флора след 10-14 дни. Доколкото знам, 80% от имунитета ни зависи от състоянието на чревната флора, нали така? Точно така. Не знам дали знаеш, че всъщност 80% от имунните клетки се намират в червата. Зад червата се намира и тимусната жлеза. Така че пробиотичните бактерии са от особено голямо значение и за имунитета. И не само за имунитета, за здравето на кожата, включително. Вече в научните среди се говори за gut skin ASICS, нали, за връзката черва-кожа. Защото всичко, което не е наред в нашето тяло, то веднага се изписва. Автоматично. Точно така. Освен за връзката между червата и имунитета, и кожата, има много сериозна връзка между хормоналния ни баланс и чревното здраве. Чува ли си някога за естробулома? Не. Естробулома е съвкупността от бактерии в червата, която отговаря за метаболизирането на естрогена. Тоест, хормоналният ни баланс зависи от това дали нашите чревни бактерии и в какви количества ще отделят определени ензими. Точно толкова е важно всъщност. Ние сме сега много стряскащо ще прозвучи, обаче нашето тяло има горе-долу, според някои проучвания, 3 пъти повече клетки на различни бактерии, вируси и гъбички, отколкото човешки клетки, което означава, че ние сме един ходещ биотоп. Ако нашият микробиом се чувства добре, ако е захранен с достатъчно растителни фибри, ако в него има баланс на разнообразие голямо и на голямо количество от добри бактерии, ние ще бъдем здрави. Но ако нашият микробиом не е здрав, съответно ние няма как да бъдем здрави. Ето този пробиотик, с който днес направихме тази пробиотична закуска, следобедна закуска и така нататък. Той съдържа 50% от неговото съдържание е хидролизиран колаген. За това ли е анти-ейдж? Точно така. И е точно за здравето на кожата. Защото вече говорихме за това, че пробиотичните бактерии имат своето изражение върху това дали имаме сияйна, без възпаления, чиста кожа. Колагенът също, знаеш, има огромна роля. Всъщност колагенът е основен структурен протеин в нашето тяло. И особено след едни годинки нататък започваме малко да не го образуваме толкова. Да, за нещастие не го приемаме достатъчно през храната. Аз съм забелязала, че в днешно време хората приемат все по-малко протеини, освен активно спортуващите, разбира се, при които вече е другата крайност. Понеже тялото ни се насища на определен вид неща за конкретен период, и това, което са ме съветвали, наистина аз съм го припознала като и мой начин на мислене, че това, че сега имаме дефицит на нещо и ние започваме да набавяме, да вкарваме допълнително в тялото, само че след половина-една година вече нямаме този дефицит и може да имаме друг, но ние продължаваме да правим това, защото преди 3 години са ни казали еди си какво. Нали, аз смятам, че винаги човек трябва периодично да се следи. Точно, напълно съм съгласна. Искаш ли да седнем? Благодаря ти, трябваше отдавна да те покажа, но толкова интересно ми стана да се заговорим, така че хайде да се преместим там и да си продължим разговора.
Продължаваме разговора ни на изключително интересната и важна за ежедневието ни тема. Говорим за пробиотиците, за това как те се отразяват на живота им, тяхното присъствие или отсъствие съответно. Има нещо много важно, което ми се иска да кажа. А именно, че всеки един от нас е много различен. Ние не се променяме, както ти каза, само във времето. Нашите нужди на тялото не просто се променят във времето. Ние сме различни хора. Има един термин, казва се биоиндивидуалност. Всеки един от нас има своята биоиндивидуалност. Затова е важно, въпреки че често чуваме такива общовалидни препоръки, така да се каже, важно е да следваме своята биоиндивидуалност. Точно така. Аз съм много против налагането на такива общи, този режим, тази диета. Нещо може да е много работещо, но не сме сигурни, че ще е най-правилният избор за нас. Така че един човек, според мен, винаги трябва първо да е прочетен, да знае своите изследвания, за да може да вземе наистина адекватно решение, кое ще е най-подходящо за него. Тази биоиндивидуалност, аз си я представям точно по този начин, че трябва да дадеш конкретно това, което е необходимо за твоите нужди. Както сме си говорили, когато бебетата са мънички и си ги раждаме, когато ги кърмим, ние знаем, ние даваме точно за тяхното тяло това, което имат точно така. Специфично те нужда. Искам да те попитам и за първо нещо класическо, сигурно ти е омръзнало да го обясняваш и много често се срещаш, но все още има много хора, които не са точно убедени каква е разликата между пробиотик, пребиотик и симбиотик. Можеш ли да го обясниш по един така много достъпен начин, за да е наясно всеки един човек? Аз ще обясня и още едно понятие в този въпрос. Именно какво е постбиотик или метабиотик. Пробиотик винаги е само живата бактерия. Пребиотик е храната на живата бактерия. Това са различни устойчиви фибри, които нашето тяло не може да усвои, но биват ферментирани от пробиотичните бактерии. Някои използват, не казват някои, че пробиотиците ги ядат. Така. И какво всъщност вече са постбиотиците? Докато пробиотиците се хранят с фибрите пребиотици, те произвеждат постбиотици. Също познато като метабиотици. Това са различни метаболити, които се отделят в процеса на ферментация. Има антимикробни пептиди, късоверижни масни киселини и така нататък. Те също са от голямо значение за нашето здраве. Терминът симбиотик е изцяло маркетингов термин. Това не е научен термин. Така някои производители на пробиотици кръщават комбинацията между пробиотик и пребиотик. Моята лична препоръка е пребиотиците, този тип фибри, да бъдат набавени чрез храната. Аз не казвам, че и пробиотиците не е добре да бъдат набавени, но достъпът, който имаме в момента в съвремието, до плодове, до зеленчуци е много голям. И ние можем да си позволим да се храним с достатъчно количество фибри. За сметка на качествените ферментирали храни, които за голямо мое съжаление не са толкова достъпни. Точно така. Тоест може да комбинираме, ако направим дневния си режим, дневното си меню по-богато на фибри, независимо дали са... Има ли значение всъщност дали са от плодове, защото знаем, че пък в плодовете има захар, това по някаква форма влияе ли допълнително на усвояването, например? Ако ме питате къде се съдържат най-много пребиотици, най-много устойчиви фибри, които да нахранят нашите чревни бактерии, това са чесъна, лука, зелените банани, например, земната ябълка. Това са много богати на пребиотици храни. Обаче, споменахме това, че сме различни. Ако един човек има проблем с приема на лук и чесън, не е добре да ги приема само в името на това да нахрани микробиома си. Добре е да следва сигналите, които собственото му тяло му дава. Може ли да попитам нещо от моето ежедневие, с което често съм се сблъсквала? Примерно, когато си говоря с познати и така, добре, Силвена, ти пиеш пробиотици, приемаш. Аз да приемам ли? Аз казвам и консултирайте се, но според мен, не си ги набавяме в дневното меню. И те, примерно, започват някакъв прием на избран от тях пробиотик и в даден момент започват, аз това го спрях, защото много ми се подува корема. Много често съм се срещала с тази реакция и когато потърсих отговор, защото на мен ми беше интересно, ми се обясни, че всъщност това е реакция точно поради липса на достатъчно такъв вид бактерии в тялото ни и докато го наситим, докато го нахраним един вид, това е първоначалната реакция, която когато вече имаме достатъчно от необходимото, вече я няма тази
реакция, така да кажем, и този дискомфорт? Много зависи. Защото много често, сега, ти знаеш, аз се занимавам с производство на пробиотици. Аз съм част от екипът на ProAct пробиотици. В България сме много малко на брой производители на пробиотици. Но пък пазара е залинат от много огромно количество продукти, създадени под чужда марка. Да, един човек като влезе, се чуди какво да си вземе. И в голяма част от тези продукти, които се създават под определена марка, се добавят различни пребиотици, така да кажа. Тези устойчиви захари, които споменах. Само че част от тях, например декстрозата, малтодекстрина, сукралозата, инолина, много други, могат да причинят неприятни стомашно-чревни симптоми. Когато на мен ми бъде зададен този въпрос, ние започнах пробиотик, обаче много ми се подокорема, боли ме, какво да правя? Аз казвам, дай да видим състава. Ако в състава има този тип, ние условно ги наричаме пълнители, защото 1 кг пробиотичен субстрат е изключително скъп. И този вид субстанции се добавят с цел да може да се намали цената на продукта. Казвам, дай да видя какви са тези пълнители. Ако видя, че в състава имаме преобладаващо пълнители, съвсем малко количество пробиотик, препоръчвам продукта да бъде спрян. Но пък ако става въпрос за качествен продукт, който като симптомите при прием продължават първите само няколко дни от приема, моята препоръка винаги е разредете приема. Ако пише, че трябва да се приема по 1 капсула или по 2 капсули на ден, пропуснете примерно единия ден или намалете доста, приемете само 1 капсула. Точно докато може това нещо да премине тази реакция. Добре, а как тогава да си изберем правилния пробиотик? Това важи за всяка една хранителна добавка. Проучете. Едно от нещата, които е много важно, когато купуваме хранителна добавка, предвид това, че пазара на хранителни добавки не е регулиран, и да проучим производителят. Има ли производителят сертификати? Едни от популярните сертификати в нашата индустрия са GMP, HACCP, ISO 22000, FSSC. Това е може би най-сложният сертификат. Проучете, сертифициран ли е? Как изглежда производството му? Кой стои за тази компания? Другото нещо, което е много специфично при приема само на пробиотик е, кое поколение е пробиотикът? Прави ми голямо впечатление, че терминът последно поколение пробиотик стана изключително модерен. Каква е разликата между различните поколения? Истината е, че зад този термин би трябвало да стои наука. Не просто маркетингов слоган. Има различни поколения пробиотици. Последните поколения пробиотици представляват продукти, в които самата пробиотична бактерия е обвита в защитна обвивка. В пробиотиците ProAct тази защитна обвивка се прави от протеини и мукополизахариди. Тази защитна обвивка гарантира микроенкапсулацията, гарантира, че пробиотикът ще преживее продължително време на стайна температура и че ще успее да премине през ниското pH на стомаха. Защото идеята на стомашната киселина е да дезинфекцира. И ако пробиотикът не е защитен по някакъв начин, той няма как да оцелее дори на стайна температура. Предишни поколения пробиотици също има, примерно микроенкапсулация има само от протеини. Някои производители правят липозомиране, т.е. обвиване с мазнини на бактерията. Но искам да сложа една разделителна линия. В момента си говорим за микроенкапсулация, т.е. на самата бактерия. Външна капсула, била тя с удължено освобождаване, т.е. капсулата, която може да видите и да пипнете, не микроскопична капсула, това не е микроенкапсулация, това е външна капсула. Никога не съм се замислила наистина на този въпрос. Какво всъщност означава това наистина налагане на ново поколение, ново поколение, ново поколение? Ние непрестанно разработваме, защото в ProAct ние се занимаваме преобладаващо с развитие на наука, с развитие на нови технологии за защитаване по-добре на бактериите. Примерно сега с нашата микроенкапсулация правихме едно изследване за изкуствено състаряване на пробиотика. И се оказва, че до 10 години ние имаме запазване на бактериалните щамове, което е изключително... 100% запазване ли? Да. Което е наистина до 10 сме направили теста, не сме проверявали нататък, но е много вау. Смисъл, аз се гордея с това нещо изключително много.
даже се хваля в момента. Тази микроенкапсулация, нали, имаме проверка доколко могат да оцелеят тези щамове. Ние разработваме постоянно нови и нови технологии, за да може да защитаваме бактерии, защото, примерно, лактобацилите като щамове, те се микроенкапсулират по коренно различен начин от, примерно, бифидобактериите. Ние се занимаваме с клинични изпитания, нали, с това да видим при определени групи от хора как действат, какво подобряват, какво не. Така че ние, примерно, сме си отдадени на науката. Не сме много, нали, особено силни в маркетинга, нали, в тези неща, но пък за науката мога да кажа, че определено се стараем да налагаме стандарти не само в България, ами и в Европа. Страхотно. Вие го правите, за което ви поздравявам. И сега искам да се хвана за едно изречение, което каза как се отразява при различните хора. Има ли хора, които не могат да приемат пробиотици или при които не е пожелателен приема на пробиотик? Има състояния, при които това трябва да бъде изключително добре преценено от лекуващия лекар или доставчика на здравни грижи. Това са състояния, например, като болест на Крон. Това е възпалително чревно заболяване, при което е добре да се помисли дали да се включи пробиотичен продукт и ще има ли полза от него и какъв да бъде той. Има други различни състояния, при които е хубаво да се съобрази какъв пробиотик се избира. Хистаминовата непоносимост е такова състояние. Някои пробиотични бактерии, те самите не продуцират хистамин, но ги наричат хистамин продуциращи щамове. Други пък пробиотични бактерии пък помагат при хистаминова непоносимост. Така че това е друго състояние, при което също трябва да се помисли много, когато се избира пробиотик. Добре, в този контекст тогава задължителен ли е винаги приема на пробиотик, когато приемаме антибиотици? Да се върнем обратно на индивидуалността. Много е важно, когато сме на антибиотично лечение, да наситим отново с полезни бактерии нашия стомашно-чревен тракт. Ако имаме определени заболявания или състояния, при които приемат на пробиотик е непрепоръчителен, аз дадох пример, че при някои хора с Крон не би било препоръчително и всичко това трябва да се образи от лекар. Ако имаме, нали, такъв тип заболяване, определено отново трябва да разговаряме с лекуващия ни лекар. В общият случай има немалко на брой клинични данни, които показват, че приемът на пробиотик по време на антибиотично лечение намалява определени странични ефекти от лечението, например антибиотично асоциираната диария. Така че моята препоръка, ако сме решили да приемаме или ни е препоръчено да приемаме пробиотик, е да има поне 2 часа отстояние от приема на антибиотик. Добре, а тогава, ако сме в другата крайност, напълно здрави, колко често трябва да, ако се чувстваме страхотно в суперформа, трябва ли и не трябва ли, колко често трябва да приемаме пробиотици? Пробиотикът е храна. Колко често трябва да се храним с кисело мляко? Колко често, нали, трябва да хапваме кисело зеле, да пием камбуча или кимчи, нали, вече и в България е популярно, кефир. Това е храна. Нали, преди малко споменах, че нашата чревна флора се променя напълно на всеки 10-14 дни. От нашите избори не само за храна зависи каква ще бъде тя. Микробиомът ни е изключително чувствителен към недоспиване, стрес, към средата около нас, дали водим заседнал начин на живот, дали излизаме след природата. Защото едно от нещата, което е, може би, подценявано като фактор, е до каква степен природата и контакта с природата ни помага да насищаме микробиома си. Да отидем да погалим кученце, котенце. Всичко това обогатява нашият микробиом. Тоест, важно е да приемаме по един или друг начин и да благоприятстваме разнообразието в чревната си флора, като здрави хора. В това число при нужда и при чрез прием на пробиотични хранителни добавки. Симона, изключително много ти благодаря за цялото знание, което сподели с нас. Надявам се да е стигнало до хората, които наистина имат нужда от тях. Също съм убедена, защото всеки, който се интересува от себе си, е много важно да се интересуваме от себе си и да се грижим за себе си, ще си е взел много полезни неща, които ще приложи след това. Благодаря още веднъж и че отдели време да бъдеш наш гост.
А вие останете с нас, защото след малко ни предстои една изключително интригуваща среща.